Навесните мулчиращи косачки намират широко приложение в овощни градини, земеделски стопанства и селски дворове. Осигуряват отлично почистване на затревени площи, а също и остатъци от отглеждани насаждения. Предлагат се два модела с работна ширина 1,20 м и 1,40 м. Работната скорост е в диапазона 6-8 км в час. Косачките са оборудвани с два ножа, много са здрави и имат устойчив редуктор. Агрегатират се към трактори с минимална мощност от 16 конски сили. Повече информация, цени и професионална консултация можете да получите на телефон 0888 666 000.